Тя Смил и сега искам да ви съобщя, че ще правя поредица на Minecraft Pocket Edition. Телефона нещо ми бъгна сега. Спрях на пауза клипа, отидох до туалетна, връщам се и телефона е бъгнал. И този клип го правя за трети път, се мисля. Понеже сега бъгна и ми изписа, че клипа се е заснел. И да, ето тук започна да строя колибка за оцеляване. Сега да преработим малко дърво. Искам 4 пърти. Ще спра на пауза. И извинете за това. Добре, сега ще направя меч. И секира. То ми го прави само. Всъщност аз мога да си натисна какво ми го прави. И то само ми го прави. Много яко. Яко е, да. Да, по средата с бяло дърво. От такова. Другото с червено дърво. Просто уникално. Кирка няма да му си направя. Трябва ми още една пръчка. То нищо всъщност не може, защото нямам дърво. Ще махна това. Ще махна и вратата. И ще вратата ще я сложа тук. А това ще го сложа тук и ще сложа такова още едно купче тук. Герой е гладен. Айде яш. Отивам с меча. Да не стане нещо. Така за всеки случай. И тук има много камъни. Сега ще вземем малко. Няма да е сега да я отиваме за такова сега. Май ендерман чух. Тук въглища ли са това или редстоун? Мисля, че е редстоун. Да, мисля, че е редстоун. Не съм сигурен. Дайте да излизам от тук, че... Не ми искате нагоре, но тук в околността няма къде и да намеря дървета. Понеже... тук има една полянка с дървета. Има даже лава. Поляна с лава. Ходите си така, ходите си, изведнъж лава. Аз имам секира, бе. То стана ден.
крава. Ево тук. Ела, бе, не ми бегай. Къде ти е толкова слуг? Айде ще убий тебе. Толкова с един хит. Ето тук. Само да си заговорим къде ми е къщата, че тогава... Добре, тук пак ще ми яде червени дървета. Тая къща половината ще е червена, половината ще от по-светло дърво. И какво да се направи? Такива ресурси имаме, такова правим. Тя не мога да ги... Да ги... Чакайте, имаме 9 от тези дървесици. Абе, защо кирката не можем да ги... Забрах какво ще тя казвам. Тези дървета предполагам, че ще не стигнат. А и в околността няма толкова много. Къщата се вижда от тук. И трябва да пестиме. Сега ще има джъмп над ямата. И паднах в нея. Ето, кръвта ми се регендва. Ето, готово. Тук малко да оправим това. Сега ще видите какво ще направя. От това дърво ще много ги преработвам. Сега ще направим 4. Стигат, да, са ми многото стълбички. Те всъщност тук това ще го изровим тук. И ще спра пак на просто. И ето ни пак. Продължаваме. Не, няма. Ще ги оставя за после. Боже. Добре, да оставим само това. Е така. Така. Ще го направим като на етажчета. Е така. И от тук е така ще.
Да. Стълбички тук и тук. По-точно няма съм така. А ще са ето така. За да може качваме се и се качваме. Ето така. Добре, сега да взема дървото тук. То крипър май ще гръмне там. Добре, да продължим с покрива. И почти е готов. Покривът ни вече е готов. Да. Сега какво да направим? Ще направим един чест. Не бе. Що му направят чест? Ето. Един. Друго нещо трябва ли ми? Ръчки. Да, кирка. 2. Честа е до крафтинг тейбъла. И тук ще е пеща по-късно. В чест си остана яденето. Защото може и да останем без него. И тази фиданка. И не. Почвата и не. Дървото задължително. И вратите, да. На нас ще ни трябва само тия неща. Аз си минал тук нещо имам стълбички. И така ще мога да си изпеча храната. И да ми дава повече енергия. Тук. С кирата тук и отдолу. Сега взимам кирката и почвам. Ще има пещ. Това какво е? Не знам. Това са били въглища, бе. Ще ми трябват. От там мина има изход. Кой? Ендерман. Мале. Това е което бях чул. Ендерман. В мината до къщата ми, което не е много добре. Гранит. Какво се прави с него? Не знам. Мале Ендерман. Като го видях как стреснах. И днеска... И са... къщичката трябва да си добавим само
едно легло. Ендермана. Да отиваме направо към къщичката. Защото като го гледам... Ярмахте, досадни зомбита. Кара. Че ми изривиш къща и ще убива. Тапанар. То ще ми изриви къщата. О, добре, изриви ме. Нищо няма на къща. Ох. Добре, че от Тапанар изриви къща. Мене. Добре, тук кръвта ще ми се рекенне след малко. Само си крафтна пещена. И пеща да я сложим тук. В честа тия неща. Само си вземем тия. И аз може и това да взема. Въглищата. Ареде? Печено пиле! Добре. Сега да видим колко стека ще вземе. Един. Само едно такова. Пържолче. Мисля. 2. Ама ще ги вземе всичките. Тук може да сложим кирката и да се такова ли. Не знам. И добре, въглището ще ни трябва. Да, сега да ядем. Печено пиле за вечеря. Добре, ще чакам да ми се регенне крафта. Мале паяк. Сега виждам, че не е на много добро място. Къщата ми. Ендерман. Аз този клип го направих 20 минути. Така си такова игра и изведнъж гледам 20 минути. Да, това е всичко от този клип. В другия ще продължиме. Ето Ендерман проклет. Да, в другия ще продължиме. И харесайте, абонирайте се за канала ми. И това е всичко. Само ще го убия това. О, ей! Чао!